Клиентите са като карам си колата на автомивка на всеки 2 седмици, така че не е толкова зле. Все още ли ще струва пълната цена от 180 лева? Ако карате колата си на автомивка често, тогава ще струва даже повече. Тъй като те създават много повече усилия за нас. Как така, като карам колата си на автомивка? Това създава повече работа за вас. Аз. Виждали сте състоянието на боята си от използването им на агресивни и безконтактни химикали? И по отношение на интериора, използват блестящи силиконови дресинги, които лепнат и прикриват мръсотията, а да не говорим, че и като съгреят от слънцето, изпълват автомобила ви с отровни газове, които вдишвате всеки ден. Нямах представа. Кажете ми кога сте свободни. Не искам да търпя това повече. Понякога ефтиното излиза доста по-скъпо, когато става въпрос за здравето на вас и вашият автомобил. Ето го и финалният резултат на поредния ни почистен автомобил от нас. Клиентът остана супер доволен, даже поиска абонамент. Ако искате и вашата кола да изглежда така, свържете се.